Един много богат човек често помагал на бедните хора, но забелязал, че между тях има и такива, които се преструват на бедни, за да се възползват от неговата помощ. Веднъж, докато се разхожда, видял на улицата едно бедно дете. Приближил се до него и го попитал как да направя така, че помощта ми да достига до наистина бедните хора. Детето му дало съвет. На следващия ден той обявил, че ще раздава помощ на бедните. Отново са събрали хиляди хора, както и очаквал. Но тогава той казал, днес помощта е само един хляб. Повечето хора, намръщени и недоволни, просто си тръгнали. Останали най-бедните. Те с благодарност приели хляба. Върнали се вкъщи, а когато го разчупили, вътре открили кисийка пълна с златни жълтици. Та когато искаш да постигнеш нещо, питай онези, които вече са там. Те ще ти дадат най-добрия съвет.